Здравейте, приятели! Аз съм Илан и днес ще играем на видеоиграта Brawl Stars от Supercell. Аз играя Brawl Stars от 2019 година. Мога да кажа, че съм OG. В днешното видео ще изпълним някои таскове. Ще си мина дейли уиновете и общо взето ще е това. Чех да видим Go to Coins. Collector. Ясно. Ще играем на нокаут. С кой да го играем? Айде ще останем с бъс. Аз имам 99 от 101 героя. Единствените, които нямам, са онзи странният мъж танцора и Сириус. Иначе другият Ultra Legendary Кадзе го имам. Умряхме. Нищо, поне успяхме да убием някой. Давай, Рико. Добре, първи рунд е наш. Още един трябва да биеме и битката я печелим. Дайнамайк. Тук поне успях да се измъкна. Айде бе, какво става? Само ме убиват днеска. Нищо. Ако видеото ви харесва, смажете лайк бутона, абонирайте се и го споделете с приятели. Така помагате на мен и на канала. Благодаря ви. Стар плеер е Рико. Взехме си първо. Дай ми нещо хубаво, моля се. Има нищо хубаво не ми даде. Още едно ниво и вземаме Legendary Star Drop. Супер. Ако искате да се присъедините към моя клан се казва Илан YT. Илан YT се казва кланът ми. Трябва да сте минимум 15 000 купи. И няма условия да сте вътре. Да, аз не съм го написал, но ако не играете в продължение на една седмица, равна на бан. Към следващата игра. Ние ще играем срещу Cold, Dynamite и Ems, а пък в моя отбор са аз. Това му забравих името. И Пайпа. What? Окей. Поне го убих. Исках да се бутна към Cold, обаче явно съм цъкнал към Dynamite. Добре, двама вече съм ги убил, само Емс се ми остава. И аз съм убил всичките в тая игра. Опа! Айде! Емс замина, Dynamite замина и Cold заминаха от мен. Чакайте. Така, пускаме си супера и се хвърляме и тук. Хоп, убиваме я, убиваме и Dynamite. Казах и убиваме Cold. И сега и Dynamite. Майко, аз ги убих всичките! Супер. Аз съм единствения с скилове като цяло. Айде бе. Окей. Плюс 10, плюс 11 купи, извинявам се заради уинстрика. Дай ми нещо хубаво стар дропче. Нищо не ми даде. Малко тъпичко. И още една победа и ще го взема. И ще стана 26к купи. И ако наистина ви харесва поредицата и искам да я продължа, ударете лайк бутона и така ще разбера дали ви харесва поредицата на Brawl Stars, като на мен Brawl Stars ми е, може би, една от любимите игри. Пишете ми също на какви други мобилни... На какви други мобилни игри искате още да играя. Можем да играем на Roblox, Heyday и всякакви такива игри. На Supercell, не само. Карал, тук какво ми пуска?
Майко, фанк. Майко, тая битка я загубихме. При тях има двама танкера. Франк е огромен танкер, което е много зле за нас. Браво, бе, Карал. Сам Франк остана. Найс. Мидари от нашия отбор е голям танкер. Аз съм с танкер, не знам. Къде отиде нашия Дарил? Ето. Давай! Браво! Да, сега трябва да биеме този рунд. Тая игра аз не нося много килове. Нито пък победата ще донеса аз. Но няма нищо. На всеки се случва в някоя игра да не играя добре. Но не знам дали с това темпо, както се движиме, ще успеем да ги минеме всичките. Ние в тази игра загуби. Не сме. Можем да им направим обръщалка. Давай, удари. Добре. Да. Ако искате да виждате и други хора в тези видеа, напишете в коментарите, за да кажа на някои приятели да играем с тях и да го снимам това на видео. Така, добре. Не, тук няма да се получи. Давай още малко, че остана. Добре, браво. Франк ви остана, убийте го. На малко пространство сме, което... Шуш. Браво! Аз тук нищо не допринесох. Но Дарил ще е стар плеер 100%. Така. Още малко ми остава тук. Сущата, от кога не сме ги виждали в играта. Тъпо. Не ми се апгрейднаха. Стар дроп, суши, и пак стар дроп. Ще ме си минали. Не виждам. Да, нека да продължаваме. Играем срещу Кенджи, Едгар и Рико. А пък в нашия отбор сме Едгар, аз Бъс и този му забравих името. Но да, нищо. Тук, това ще е момента на битката, казвам ви. Тук тримата наведнъж. What? Кенджи. Както и да е. Поне бихме. И убих двама. Това е добре. Да убиеш двама е окей. Да скачаме. Това не беше много добра идея обаче. Давай. Ербе, движи се. Айде. Добре, аз съм го убил. Дай ми го момента. Стартлер съм супер. Майко, цели 18 купи. Вижте колко много такива. Супер. Легендарито ще го оставим за края на видеоклипът, на видеото. Или сега го отворим? Сега. Аз сега гледам. Кенджи тъп. Нищо, пак става. Ама то продължават да идват. Супер. Не, то те са били от преди малко. Да, това ще ни е предпоследната битка. Може би за това видео. Нека да се впускаме към тази. Не знаем, но какво ще се случва в тази битка, майко. Напишете ми в коментарите, между другото, ако искате да направим поредица, вдигам някои герои от купите, на които е до 1000. Че сега най-близко ми е Едгар 800 няколко. Но сега почнах да цъкам с други герои, които вече много ме кефят и искам да ги вдигна.
Давай, Пам е много слаб герой, принципно. Бролер, така го нарека. Или герой. Но Брауна не е Обиколт, който е един от по-добрите. Чакайте да му свърна на той да се пораздвижи малко. На Пайпъра винаги влизайте отблизко, че тя е снайпери. Това как умрях? Това нямаш никакъв смисъл. Как умрях? Не знам. Пам хилвайни. Пам няма се справи май с всички само. Да. Неща. Сега, този лунд, казвам ви, ще им го изкеря. Ще се пробвам да го изкерям. Явно няма го изкеря. Не, аз тук съм мъртъв. Тази битка аз нищо не направих. Голяма работа. Другите битки поне бях направил бая неща и то бая хубави неща. Давайте. Загубихме. И уинстрика отида на кина. Нищо. Нека да изиграваме тия двете битки. Видеото мисля, че е време да свършва. Да си разтегнем малко, да си ги изпукаме малко ръцете. Добре, тя вече може би ще ги победим. Между другото аз играя от таблет, нито съм от компютъра, нито съм от телефона, аз съм от таблет. И то на този... Да, аз умрях. Да, го успя. Това не го май, не знам. Добре, Пайпър е мъртва. Колт е мъртъв. И сега Лилито ще умре. Добре. Та битка 2 кила, окей. Окей сме с 2 кила. Лошо, Пайпъра ме оцели. Ама сега и за всички ще... Добре, свърших участието си в тази битка, но все пак направих 2 или 3 кила, не знам. Май 3. Да, 3 съм направил. Пак е окей. Ула-ла! Сега едно суши да изядеме. Така, айде. Влизайте в пашчето. След малко ще... След 2 нива ще имам... Да, след 2. Ще имаме мегабокс. Даже не мисля да я изиграм последната битка. Мисля да ви казвам едно голямо чао. Чао! И клипа, ако ви е харесал, абонирайте се, харесайте, споделете го с приятели и ми напишете коментар. Както се и присъединявайте към моят клан. Довиждане и до следващия път!